Накрая ти дойдено Соколов и Каладжиев. Поранични борачи. Още веднъж ги молиме Иван Янев, Кастрио, Седоли и Адил Амили да дойдат тук на пиедесталът, за да главие на наградите. Значи наградите ти ги дадат първенщи борачи Соколов и Каладжиев. Разбирам си, колеги, там. Трето место Адил Адили. Медалът ще му дадели Соколов. Второ место Кастрио Седоли. Ще му дадели медал първеничният наш борач Каладжиев. И първо место Иван Янев, Македония. Ги повикуваме на 61 килограм да дойде тук на пиедесталът Ясин Раджелари, Мехмед Ферей и Никола Петров. На 61 килограм Ясин Раджелари, Мехмед Ферей и Никола Петров. Ги публикуваме да дойдат на пиедесталът Ясин Раджелари, Мехмед Ферей и Никола Петров. Наградите ги дадат така първенщите борачи Анчев и Спасов. Никола Петров, Мехмед Ферей, Ясин Раджелари. Наградите ги дадат Анчев и Спасов. Първенщите наши борачи. Трето место Никола Петров. Второ место Мехмед Ферей, България. И първо место Ясин Раджелари, Македония. Продължуваме със следните борби. Деян Митров, Македония и Бунямин Периша, Косово. Категория 70 килограми.
После ова борба ќе биде договорењето на 65 килограми и на 70 килограми ќе има доделување на наградите. Победа за Дејан Митров, службено. Од 74 килограми категорија Бесмир Веселовски, Македонија и Заур Ефендиев, Србија, категорија 74 килограми. Потоа доделуваме награди на 65 килограми и на 70 килограми после оваа борба.
65 кг и на 70 кг. Ги молиме да бидат присутни Армин Цури, Данаил Стоянчев, Едмир Имеровски, 65 кг, на 70 кг Деян Митров, Бехар Махмути, Бојомир Бериша. Да видат после борбата тука присутни ќе имат одделување на наградите на 65 и 70 килограми. Победа за Завор Ефендиев, Сърбия. Ги полекуваме на 65 килограми Армин Цури, Данаилов Стоянчев и Едмир Имеровски на пиедесталот за делување на наградите. Наградите гледат Пучков и Ангелов. Zoki! Тръгни и тия места.
Значи вчерашна наградите ни дадат първенечните борачи Вучков и Ангелов. Трето место Ятмир Имеровски. Второ место Данилов Стоянчев. Първо место Алин Цуди. И благодариме и честитаме на наградите. А сега на 70 килограми ги публикуваме Деян Митров, Бехар Махмути и Боемин Бериша на пиедесталът. Наградите ги дадат Танчев и докторът Роберт Велков. Наградите дадат Танчев и докторът Роберт Велков. Трето место Боемин Бериша. Второ место Бехар Махмути. Първо место Деян Митров. И благодарим. Продължаваме с следните борби. Категория 86 килограми. Мартин Сърцеанка, Словачка, и Халил Забаиров, Македония. 86 килограми.
Основна борба ќе има доделување на наградите на 74 килограми и 86 килограми доделување на наградите. Уште еднаш повторуваме доделување на награди на 74 килограми и на 86 килограми.